За да подкрепите мен и каналът ми, може да пазарувате от OZON.BG с промокодът ми ROS19, който ви дава 10% отстъпка. И също така можете да купувате тениски, свичери, шапки, раници от Sunday Habit. Благодаря много! И така, просто хора, съм Рос и добре дошли отново в Stranded Deep. Още е рано, в 6 часа, като днес ще имаме много-много важна мисия, а именно да се завърнем в своят дом. Дали ще успеем обаче? Нямам абсолютно никаква представа, така че да, в крайна сметка днес това ще разберем. Изпиваме всичко, което имаме, виждате се, с храната сме добре, с здравето сме добре, с водата сме добре и викам директно да започваме всъщност и така, ще вземем и това и дейци вика, това са най-важните неща, които можем да вземем към този момент и хайде да тръгваме. Сега, каква ще е целта ни обаче е въпроса, не знам дали се сещате, обаче мисля, че там видяхме онзи рак изрудския. Прегледах старите си клипове и това би трябвало да е острова с прасето, което означава, че ние от там сме отишли може би на там, на онзи остров и от него остров сме дошли тук. Така че много е вероятно нашият остров да бъде може би това, въпреки че не ми изглежда на него, или пък е и това там. А, виждате, има контейнер. Тука беше. Добре, мале, айде да тръгваме. Мале, искам да намерим своят остров. Хайде да излезе малко е така. И надявам се това да е достатъчно, за да може да направим своят завой. Добре, хубаво. Окей, започваме нашето приключение. Можем да оцелеем един ден, може би в морето, но не в океана. Но не повече. И също така, ако искате вие да подкрепите тази поредица, може да си пазарувате от OZON.BG с промокод ROS19 за 10% отстъпка. Както и от ArtisBG, Scott Ross за 3% отстъпка за техника и подобни неща. Наистина много ви благодаря, хора, защото аз определено искам да играя още, много ме кефи проекцията. И нека да видим също... Да, виждам контейнер там, така че напълно възможно е това да е нашият остров. Да, но искам да се завърнем. Горе-долу, не сме точно по средата, но нека да проверим. Добре, сякаш това е нашия... Оле, хора, това е нашия остров, мисля, че. Почти съм убеден, но той е много малък изглежда, бе. Добре, няма значение. Хайде, хайде. Някой от вас писаха в коментарите, защо съм бягал от акулата. Хора, вие ако видите на живо, смисъл, то ясно, че е игра. Но понеже тук ако умреш, умираш и край, въпросът е, вие какво ще правите на живо, ако видите? Ако ще отидете да я галите ли какво? Не знам, може и така да ще се сбия с акула, няма проблеми, само да направя някакво по-мощно копие. Не знам, това определено ми прилича на нашия остров, защото покрай него, ако се сещате, имаше супер много неща, плюс контейнера, плюс кора, плюс е и тази мачта. Палуба? Мачта? Така и така не разбрах. Това как ти е? Дано това да е мястото. Това... Оле! Оле, това, което вижда... Не мога да повярвам! Лели! Мале, какви облаци има! Не мога да повярвам! Хора! Това не е истина, което се случва! Това не е истина! Не, не, така, така, спри, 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 спри! Така, оставяме го това. Нека да дръпнем лодката. Нека да дръпнем лодката. Мац, пис, пис. Аре, бе. Айде, бе. Така. Дърпаме. Това ли? Това ли? Еее! Ура! Не мога да повярвам! О, след толкова дълго лутане, въртяли сме се в кръг, значи отишли сме до там. После сме отишли малко по-навътре, после сме дошли там. Там имаме друго място, където... О, да! Най-прекрасното място в тази игра. Еее! О, добре, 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 супер, много се кефя, хора, много се кефя, само че едно от най-лошите неща, които виждам в момента е, че не ги няма нещата. Поне не ги виждам, а? Само някои неща са останали. Да, това е нашия остров, хора. Това е нашия остров, тук където си ходи до туалетна. ега ти кефа, само че не ги няма нещата, аз също така се върнах и за тях, но... Добре, няма значение, нека да половим малко рибка, бейбе, само че тук ще трябва да си оставим някои работи. О, супер! Отново сме на нашия остров. Най-прекрасното място на тази карта. А сега е време
да се цъмбурнем и да половим малко рибка. Хоп! Ти си моя бебчо! Хоп! Ти си моя бебчо! Сега разбрахме, че тези не мога да ги ловим, но и тази ще взема. А така, малко рибка за мен, обаче няма да ги избивам всичките естествено. Реално като се замислите, на другият остров имах повече неща. Но в крайна сметка, да, смисъл с едно нещо повече. Сега е време да запалим малко огън. А така, супер, само къде ми е кидлинга. А, чакайте да не загубя нещата, че ще стане много опасно. Е, сега ще покажа експерт Рос в паленето на огън от първия път, дами и господа. Да, точно така. Искам да видите какво открих. Картофи! Yes! Имаме си картофи, не мога повярвам. Картофи на острова. Йе, бейби, ще си похапнем малко хубаво. Така, въглехидрати, стига 100%. Ето е това местенце, ще изберем. Само това да го преместя. Ето е тука, малко да има и сянка сякаш. Аз не знам дали има някакво значение в играта, но... Ето и тук ще направим първото си такова място. Супер. Така, сега, вие само, че не ми казахте точно какво се прави. Взето към края вече на деня сме и това, което сега ще направя е да видя какво ще можем да построим за следващия ден. А пък иначе вече видяхте какво направихме днес. Ето тук е нашето място, където ще заседим. Това юка, три плант или там каквото е. Само че не знам откъде да го намеря. Нов ден, ново начало. Днес какво ще правим? Общо взето ще си хапна малко рибка за закуска. И ще почна да... Всичките тези места, където съм пропуснал миналия път да взема провизиите от дъното, ще ги взема, като това, което искам е да направя едно такова копие, което да е малко по-здраво, нямам представа как да го направя, но в крайна сметка ще се опитам все пак. Акулите дали не ни нападат, малко се съмнявам да не ни нападат, това са глупости, така че ще трябва да бъда много внимателен за това какво ще ни очаква в дълбините на този океан. Първо тук, сигнален пистолет, който не знам дори за какво ни е, обаче ще го вземем. И нещо друго тук няма тука. А да, тези топки, които ги намерих, не знам, че как да ги... Малко не ми е ясно как трябва да ги взема. Дали трябва да ги дърпам? Не знам какво трябва да направя. Зато ги взема! Акулата! Маля, атакуваме акулата! Маля, не ме! Какво? Какво? Значи викате, че акулите нищо няма ли да ви направят ли? Човек, аз мислех да отивам до тук. Абсурд. Абсурд. Просто явно трябва да намеря сам материалите. Просто тя нищо няма да ти направи. Тя просто си плува. Да, бе! Вие на коя планета живеете, извиняйте? На коя планета? Да. За да направим това Tanning Rack ни трябват 4 лашинги, 4 пръчки. Лашингите ще ги направя тези възли. Мисля, че възел трябва да е. Добре, нали? Готово! Ето го това нещо. Това е за кожа ли? За какво? Не мога да разбера. Айде, тук ще го оставя. Окей. И... Добре. Никаква идея какво трябва да правя с това нещо всъщност. Може би... Не, абсолютно никаква идея, не знам. Да какво трябва да правим с това нещо? И също така ни трябва още едно нещо, за да направим това копие, с което да се бием срещу акурите, които ни нападат. Това е... ето е това нещо. Rawhide. Погледнах какво е това нещо. Rawhide, се оказа, че трябва да убием акула или свинята. За да вземем от тяхната кожа и по този начин ще имаме кожа тук. Добре, мисля си, че имаме интересна задача, именно да си направим невероятна... Това ще стане ли всъщност? О, не. Мале, ще трябва да почнем да убиваме. Добре, да разбирам, че нямам друг вариант. Просто трябва да отидем и да се опитаме да убием тази акула, иначе не мога да прогресираме. Супер. Само от това имах нужда. Ами, хай да видим. Всъщност, знаете ли какво? Ще си взема превръзката, защото да не се случи нещо лошо. Акула. О, ето акула. Ето акула, хора. Как ще се бия с това чудо, бе, човек? Ти шегуваш ли се? Така. Ари! Как?
Така, мале колко хилот ми взе. Аде бе! Ела ми бе! Ела ми, аз го не... Акулата! Ела бе! Ела бе! Ще те изям бе! Ах ти мръсно изчади от ада! Не знам дали го дали ударих даже. Оле тя. Ау, ау, ау! Хора, какво казахте? Какво казахте? Мале, почти ме уби. Почти ме уби. О, ти ще се шегуваш. Чай, няма да ти направи нищо раз. Напуснете ми канала веднага. Просто ми напуснете канала. Как, как да я атакувам? Аз даже ми чувство, че не я ударих. Ауч, това е много лошо. Кървя ли? Кървя, окей. Нека да се привържа. Отвърт. Добре, малко по-добре. Каче, тука... А, ледър! Йес! Йес! Добре, те... това точно в момента мисля, че не ми трябва. Добре, намерихме кожа. Това е супер. Само да не намерим втора акула, защото... Общо взето не съм много доволен от това, което... Само заради тази... Също доволен съм. Защо да не съм доволен? Всичко е просто перфектно. И ще е хубаво да си похапнем, само че си изхъбихме вече едната превръзка, която е кофти. Интересно е, че почти няма камъни вече, което е малко притеснително. Айде, направихме го и бум! О, да, свиня, идвам за теб. От... Така, не утре, в следващият епизод, защо казвам постоянно утре? В следващият епизод ще отида към онзи остров, мисля, че беше ето онзи. За да предизвикаме свинята, защото ще ни трябва нейната кожа. Ах, нейната кожа! Чакайте сега, къде е онзи остров с... Ето е този остров, ето го, ето го, е това е острова с свинята. По принцип там беше, ако се спалнат вече по различен начин, ще е малко кофти. Но нещата не изглеждат толкова зле вече. Само трябва да намерим какво да засаждаме. Моля ви, споделете в коментарите какво можем да засаждаме тук, защото аз не виждам юха 3. Добре, ще си направя отново от нашата прекрасна... Сега да видим дали така се полива всъщност. Нямам никаква идея. Така, има малко вода явно вътре. И нека да видим дали така се полива всъщност. Да, така се полива. Ще стане. Даже фермичката вече почти сме си направили. Така че, само да махнем това първо. И слага, засаждаме юка фрут. Супер. И го поливаме още. А, така. Това ще ни е много, много важно, хора. Ще ни е от съществено значение за водата. Добре, хора. Окей. Нещата не изглеждат чак толкова безнадежни, въпреки че изглеждат. Даже изглеждат много, много безнадежни, обаче в крайна сметка ще се опитам. Защото гледам да не унищожавам всичко на този остров, но все пак може би ще трябва някой от тези палми. Ще е хубаво да я унищожа, защото ще ми трябват листата. Но това, което гледате в момента, това е нашият шанс за оцеляване, може би. Като ще трябва да направя още такива неща, няма да е само това. Така че да, мисля тук да приключа. Бихме се с акула, не се получиха нещата. Може да споделите някоя друга техника, защото в крайна сметка... Охо, вече почти нямам вода, страхотно. И да, общо взето мисля в утрешният епизод да се насочим към онзи остров и да атакуваме гадното прасе. Да видим дали ще може да му вземем неговата кожа. Неговата кожа. Така че да, хора, нека да го изядем това. Не, то така, аха, ясно, то пише дали е изпечено. Добре, окей, хора, благодаря, че бяхте с мен. Аз се отправям за един невероятен сън и също така мога да убия някой прилеп. Давай! Давай! Ах, не успях! Не успях. Добре, няма значение. Трябваше просто да го шата, обаче не го виждах в тъмнината, но няма нищо. Всичко е точно, хора. Еми, добре, благодаря ви, че бяхте с мен. Имаме си картофки, имаме си още някакви странни растения на този остров. Ето е това, коала, което ще се пробва задължително също така. И да, чакаме да видим нашата фермичка, докъде ще ни докара и искам да ви благодаря за това, че гледахте. Ще се видим вече в следващия клип. Тогава и знаете, бъдете здрави!